Здравейте, приятели, вие се не сме ли и да бъдеш на третото продължение на Trollface Quest 2 с Георги. Между другото, в началото забравя да кажа, че това е Георги. Днес мисля, забравихме, брат. Това ще е най-бързото видео, защото... Да, бах ти бързото. Не 5 минути, защото е на още видео. Сигурно в музиката не се чувам, но... Да... Добре, брат, поне за сега да спрем това майна, на нас не пречи. Ако искаш да пуснем някакво чако. Да. При тях няма. Цъкай там нещо. Машинката ще е прозрачна. Мога мално да го направя. Това означава, че аз мога. Бах, ти ми магиоси! What the fuck? Това е яко, между другото. Да, тролски пари. Тролски пари. Си купуваш тролски дрежки. Ай, пуснем пак музиката, че така ме е някакво тихо. Така. Ако не се чуваме, брат, поне да говорим сега по-високо. Бая по-високо да говорим. Говорим високо! То няма нищо да чуя. Да пият на моменти. Няма нищо. Двамата като пием майна. Така. Чакай да видим сега. Може да си намериш. Искат да сипнат хора да умрат заедно по него. То как го набираш? О, последния левел би трябвало да е това. Бомба, да искам да пукаме да умираме. Ако бях победил, много чак се смеяла. Това ще взема ножа. Натиснах това, обаче котката, аз пък котката, птицата. Като свършим, ако искаш, да правим телефон. Не, стига ми толкова за днес тази тъпа игра, без музика. Приятели, макар че не сме свършили, да кажа, утре ще дойде Trollface Quest 3. Би трябвало отново да е с него, може и с друг да е. Ама ще го ударя в кръка. Тоест павката ще направя павката. Павката, лаптопа ни беше в нас. Нали отидохме с теб да го вземем до магазина. После таковахме. Пич имаш и работа. На тренировки още да ходя, че па е много добър в футбол, направо. Направо нямам да... Брат, аз мисля да доведа Алекс за един епизод тук, брат. Ти не ми се смея. Но не иска говоря, брат, това не мъчва, нищо. Побараш се там. Да си говоря. Айде, че вика. Добре. Дай ми се чу. Брат, сере ми са, бе. Ей, мам, не ми да сере. Как яде това, бе? Брат, сере ми са, бе. Аз ще остана да падне, бе. Дай ми се случи. Май, давай, никой се. Майме. Салат. Какво? Чакай се пусти. Точно някакъв тъпък. Али сега играхме с нея, ба. Ние не чахме игра, така че. Свърши тази игра, нали? Среда. Да. Справяме, да. Честито отново, брат, честито на нас. Завършихме Trollface Quest 3-2, без да поудеем. Малко само. И на вас ви благодаря, че гледахте този видеоклип, бяхте с нас. Ако това видео ви е харесало, може да дадете палец нагоре, какво не сте искаш сега, цъка да ми отиде. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, ако не сте се абонирали, може да го направите долу.
Ако не ви е харесало това видеото, може да го напишете долу в коментарите защо. Чакай, Дай, казвай. Казвай. направи нещо, брат. Нищо не съм направил. Какво друго да кажа, брат? Добре, аз това исках да направя между другото. Не си. Защото това не е това, ти си мислиш. Добре, айде да спираме. Ти остай, аз имам тук. Ето. Чакай. Значи това е, нали, де трябва да е. Добре, казвай стан глупост. Остай сега. Приятели, благодаря, че гледахте. Очаквайте утре, може би с нов гост, може би не. Trollface Quest 3. Благодаря ви, чао!